Adik kata si Tisam. Tisam. Sai sbanna na vrtata. Na vrtata къде да sbanna? Е тук ли? Пип! Отваряй! Там ли е Пабло? Не! Къде? Аки! Пип! Чакай да sbanna. Пип! Пип! Я да видим къде е мотора на Пабло. Качи се на мотора да те снимам. На мотора. Дай ръчичка. На ти сам. Внимателно. Пабло. Пабло, къде отива? Пабло. Виж. О! По-силно. О!